Alright, I got a secret, a lolly rock star. We're on a magic quest. Here comes the girls in a world out of nowhere, coming back to save the day. Raise your hands, you can touch the sky. Reach the stars, we can make you fly. All the girls' fun is in the air. SOS will be always there. Raise your hands, you can touch the sky. Reach the stars, I will make you fly. Търси се принцеса. Време е за лягане. Да ти прочета ли Златокоска и трите мечки? Не искам! Попей ми! Приспивна песен! Трепкай, трепкай в нощта, моя мъничка звезда, тъй високо си над нас, по-сияйна от алмаз. Трепкай, трепкай в нощта, моя мъничка звезда. Спокойно! Какво като вече не си бавачка? Лесно ти е да го кажеш. Това е третата работа, която ще загубя. Всеки път, когато започна да пея, се случва нещо много странно. Помниш ли как миналото лято нещо замрази езерото? Яко! Горките патета. Не ми е писано да съм певица. Шегуваш ли се? Имаш прекрасен глас. Пък и някой е оставил това и се сетих за теб. Търси се вокалистка за момичешка група. Лоли Рок. Кастингът е днес. Обичам да пея, но не мога. Случват се странни неща. Ей, две неща знам със сигурност. Първо, ти си странна и второ, си най-щастлива, когато пееш. Благодаря, Нат, но не мога. Поне си помисли. Обещаваш ли? Обещавам. Не, просто не мога. Поне си помисли. Обещаваш ли? Но тук има по-странни от мен. Oh, when I start the day, I'm checking on my friends to see if they're okay. They can count on me. Yeah! Feeling down, my friends will come around. Nice and boys, I'll be laughing. Hey! Благодаря. Ще ви се обадим, ако решим. Не се интересуваме. Не е сигурно. Не и докато съм жива. Хайде, Ориана. Да се махаме. Ще направим кастинг другаде. Но... О, хей! Едва започнахме да я търсим в Съни Бей. Не ги ли чуваш? Пищят така, сякаш нещо ги боли. Очевидно не е тук. Чухме 6, 7 или 9, 10 момичета. В града има много повече. Ако всички пеят така, тъпанчетата ми няма да го преживеят. Какво има, Амаро? Идвам за кастинга. Чудесно! Започвай! Използвай онзи микрофон там. When I start the day, I'm checking on my friends to see if they're okay. They can count on me. And if I'm feeling down, my friends will come around. We're gonna make some noise, we'll be laughing. Hey there, stop
Добре ли сте? Много съжалявам, не исках да... Не я оцели! Ха-ха-ха! Това място ми харесва. Толкова неща за унищожаване. Оказва се много по-лесно, отколкото очаквах. Наистина? Аз пък очаквах да е просто. Тя е необучена. Ако искаш да живееш, бей! А? Довери ми се! Айрис, ела! Откъде знаете името ми? О, опитваме се да те открием от много дълго време. А? Греймор никак няма да бъде доволен. Добре, какво става тук? Кои бяха нападателите ми? Защо пеенето прави това, което направи? И какво е това? Това е сладко амару. Получих поне един отговор. Горе-долу. Доведохме те тук да отговорим на всичко. Може да ти е трудно да повярваш, но на теб ти е отредена велика съдба. Трябва да се подготвиш за... Стига дран. По-добре да й покажем. Еха! Къде сме? Виждаш събитията, които вече са се случили. Колко е красиво! Ти си родена ето тук. Какво? Шегуваш ли се? О, вярно е. Тя никога не се шегува. Наистина си родена тук. Това е вълшебната страна Ефидия. Тук управляваха кралят и кралицата на Ефидия. Или поне бяха крал и кралица преди да дойде Греймор. Това онзи лошият ли е? Да, той предаде владетелите и им отне трона. Какъв гадняр! Не се знае какво е станало с краля, но когато Греймор посегнал към короната на кралицата, открил, че е магически защитена. Короната на кралицата притежавала голяма магия, събрана в оракулските камъни. Добре, че Греймор не можел да ги използва за злодейските си дела. Те били разпръснати и изпратени на земята, далеч от ужасния Греймор. Но не само те били изпратени там. Айрис, моето прекрасно бебе. Това съм аз? Да, Айрис, това си ти. Беше такова сладурче. Сърцето ме боли, че ще пораснеш без да го видя, но се налага, за да си в безопасност. Ако това съм аз, означава, че... Ти си велика принцеса и наследница на трона на Ефидия. Беше изпратена на земята, далеч от Греймор, докато станеш достатъчно голяма и силна, за да използваш силите си да го победиш. Ние сме изпратени да те обучим. Аз съм принцеса от вълшебна земя. Да! Търсихме те под дърво и камък и сега те открихме! Аз съм принцеса, родителите ми са крал и кралица. Истинските. Осиновена съм от Леля Елън, но родителите ми са владетели. Какво стана с тях? Още никой не знае.
Но след като те открихме, ще направим всичко да те научим да контролираш силите си и да победиш Греймор. Какви сили? Говорите за гласа ми? Той е само една част от силата ти. Първата, която се проявява. Трябва да се научиш да я контролираш правилно. Да, решихме, че най-лесният начин да те намерим на земята е с прослушване за група. Знах, че ще е супер забавно. Камъните, изпратени на земята, ще ни позволят, когато си готова, да се върнем на Ефидия и да победим Греймор. Ти си ключът. Твоята доброта и справедливост ще ни помогнат да ги открием. А какво да кажа на моята леля Елън? Нищо. Не можеш да казваш на никого коя си. Трябва да остане тайна. На никого? Дори на приятелите? Да, ако искаш да си в безопасност. Мефисто! Праксина! Слушам ви! Талия и Ориана успяха да я открият. Как? Като прослушаха куп изключително лоши певици. Това е катастрофално развитие! Едва ли трябва да ви казвам какво да правите сега? Да спрем принцесите. На всяка цена! Те в никакъв случай не трябва да намират оракулските камъни! Лело Елън! Това са Талия и Ориана, чуждестранни ученички. Ние имаме предостатъчно стаи, нека останат у нас. Чуждестранни ученички? О, това е чудесно! Вие от кои страни сте? Волта, Сирис. Уж съм добра по география, но досега... Те са мънички страни, почти никой не ги е чувал. Добре дошли! Можете да научите Айрис на вашия език. О, определено ще учи. Какво ще науча първо? Да активираш висулката. Активирам какво? Висулката на медальона ти, тя е магическа. Като я активираш, ще можеш да призовеш вълшебната си рокля. Имам вълшебна рокля? Всички имаме. Носехме ги, като те последвахме на улицата. Те увеличават нашата магия. Сега изречи името и царството си. Добре. Здравейте, казвам се Айрис. Идвам от място, наречено Ефендрия. Първо, по-кратко, само Айрис, принцеса на Ефидия. Второ, кажи го така, сякаш ще сриташ някого. Айрис, принцеса на Ефендрия. Казва се Ефидия. О! Айрис, принцеса на Ефидия. Сигурно нещо не му е наред. На него нищо му няма. Научи се да го активираш. Ами ако не успея? Ако не съм принцесата на Ефеда? Ефидия. Ето, дори не мога да го произнеса. Може би правите грешка. Пак ли тези? Талия, принцеса на Сирис. Ориана, принцеса на Волта! Талия от Сирис,
Чух, че си избягала, но реших, че се шегуват. А коя е малката ти приятелка? Ориана! От Волта! Не съм те чувала. Говориш много. Мога само да ти се изсмея. Много добре, Пракс. Атероуина! Кристар, мам! Аз съм принцеса? Ти си принцеса и наследница на трона на Ефидия. Аз съм принцеса. Аз съм принцеса. Ще спася царството си. Айрис, принцеса на Ефидия! Принцеса. О, колко забавно! Никога ли не си учила магия? Какво ще направиш сега? Това е всичко, което мога. Защо й позволи да те разсее, глупако? Та тя още не владее никакви магии. Знаеш ли как боли? Кристал Колидум! Мефисто! Помогни ми! Хей, направих магия! Ела при нас! Гледай ни какво правим. Сирис! Волта! Ефидия! Кристал Лукстра! Дайте 5! Да! Явно това не го знаете. Хей, ние те научихме на нещо. Научи и ти нас. Да! Тя добре ли е? Как да оправя това? Кристал Солвенда! О, какво стана? Момичета, добре ли сте? Чух един много силен шум. Репетирахме, защото сме група. Група? Колко забавно! И аз бях в група, когато учех в гимназията. Защо чак сега се активира? Толкова е очевидно. Така ли? Активира се, когато се прояви най-силната ти магия. Любовта! Видях много хора в беда. Лела, Елън и вие двете. И исках да ви спася. Ти си изключително мила! Ориана, веднага престани, без прегръдки. Значи, аз съм вълшебна принцеса и трябва да върна трона и да освободя народа си. Не забравяй най-хубавата част. Ще си имаме собствена група! Лоли Рок! Харесва ли ти името? Аз го измислих. Да, вече ще мога да пея без да се случват странни неща. След репетиция направихме първия си концерт.
music revolution, baby. Warm up, stand up, yeah. Reach out for the music revolution, baby. Everybody knows it, everybody shows it. Everybody move your feet on the dance floor. Watch out, starry, look cool, ready. Hey girls,